по-подробните въпроси да ги оставим за след края на лекцията, за да не накъсваме така изложението. Добре, аз ще продължа нататък с какво може да направите вие, за да се чувствате малко по-сигурни. Няколко неща, доколкото, надявам се, вие знаете, ви подслушват в интернет. Съответно, под подслушване разбирате, че Google постоянно се записва всеки един search, който вие правите. Google не го прави, за да знае вие какво сте търсили, за да ви изнудва, а го прави, за да може следващия път да ви покаже по-добри резултати и така нататък. Някои от фирмите, примерно като Amazon, eBay и така нататък, записват тия сърчове, за да могат следващия път, когато се логните, да ви дадат някаква повече информация за подобни неща, които ще бъдат интересни за вас и да ви потикнат да си купите съответното нещо. Има и много фирми, агенции, които се занимават с реклама и единственото им желание е винаги да таргетират правилните хора. Не? Хора, които искат да си купят сега кола, са хората, които ще търсят за кола. Не? Така. И това е много важно нещо за тях. Обаче представете си, че вие сте един журналист. И като журналист, вие си говорите с разни хора и отваряте разни сайтове, които не искате да знаят, да знае някой, че вие сте ги отваряли и че сте търсили за тях, защото това е вашето проучване в момента и защото, примерно, това може да накърни нечи интереси в определен начин. Това е неприятно за вас и по принцип браузерите ви предлагат една опция, която се нарича Incognito Mode или Private Mode, в който вие си отваряте един таб, при което изпращате на всички сайтове, че вие не искате да бъдете следени, не искате да бъде записана информация за вас. Тази информация, която браузъра трябва да държи, за да можете вие да сте логнати в съответния сайт, ще държи до момента, в който вие затворите този таб. Това е важно за вас, защото тази информация иначе може да мине от един таб в друг таб, без вие да знаете, ако има достатъчно хубаво написана атака. Освен това, вие бихте искали да не се записват, примерно, представете си, пак ще върнем на порно. Представете си, че се отваряте порно сайт, не искате да този сайт, после да ви отваряте си лаптопа в офиса и той да ви си отворен. Или пък някой да натисне историята на браузъра ви и да види, че допри малко ще гледат порно. Има го това, сега знам, че за повечето хора това е тема, която не е много добре да се обсъжда. И точно това е нещо, което вие не бихте искали да се види. И друга ситуация би била, ако вие сега пазарувате някакви подаръци, не искате ли жена или мъжа ви да ви какви подаръци сте купили, от кой сайт и така нататък. Този инкогнито мод казва на сайтовете, не записва тази информация, също обаче казва и на себе си, в момента, в който затворя таба, повече няма да има информация къде съм ходил, по кои сайтове съм отварял. Това изобщо не е свързано с онлайн банкирането, т.е. не ви дава сигурност от сигурността, която ви дава друг браузър. Защото ако има проблем с сигурността на кода на браузъра ви, там няма значение в кой таб сте отворили съответното нещо. Браузъра ви като програма целия е компрометиран. Съответно всички данни от всички табове са налични за софтуера, който е компрометирал браузъра ви. Тоест табовете не ви дават сигурност локална на вашия компютър. Те ви дават просто възможност вие да не запишете нещо, съответно да не сгрешите, примерно като си търсите хистерито пред няколко колеги, да се види на какво точно се отваря. Или пред жена. Не, няма никакво значение. В случая това е основно нещо, свързано с веб браузър. Някакви въпроси за това? Окей. Okay. Аз съм съпредател. Да. Съм. И аз искам да ви да кредитно с него за моя работа. Ако сте работодател... Добре, ако сте работодател, по принцип има други начини да следите хората си. И браузъра да им следите хистерито е много глупо. Аз това го намирам за изключително навлизане в моето privacy. Независимо, че вие сте ми дали компютър, не, и аз съм работодател. И съвсем спокойно си казвам, че ще следя служителите. Но има разлика как го правим. Ами може много лесно. DNS протокол е публичен протокол, който е на Clear Text протокол. Може да видиш, които на DNS заявки е правил този компютър. Ние това нещо го следим по две причини. Едното е да може да фанем нашите хора, какви глупости са правили. И второто, което е по-важно за нас, когато има някаква атака към нашата мрежа или от някой от компютрите е заразен поради някаква причина, DNS е първото нещо, по което се вижда, и той почва да прави някакви заявки към неща, които ние по принцип не отваряме. И имаме софтуерче, което просто прави анализ на това постоянно и ми праща репорт всяка седмица какво се е случило. Ако има нещо нередно. Само ако има нередно. Но нередното за мен значи едно, за вас значи съвсем друго.
Така, следващото нещо са личните ни данни като документи. Повечето от вас не са запознати, обаче в международния ви паспорт има чип, който може да се прочита wireless, т.е. без някой да има нужда физически да го достъпи. Абсолютно същото нещо с PayPass картите. Само че е малко по-неприятно поради простата причина, че там ми пише всичките лични данни, което не е много готино. Затова, когато си взимате новия международен паспорт, си купете към него, има и готови такива кълъвчета за документи, които са с огледнило фолио вътре. Пак същото нещо, същата защита. Новите ни паспорти се очаква да имат... новите ни паспорти в момента имат информация за пръстов отпечатък. Верно, един е, но има пръстов отпечатък вътре в личните ни документи. Съответно, ако аз мога да ги прочета, имам вашия пръстов отпечатък. Сега повечето хора тук не разбират как работят пръстовите отпечатъци, но трябва да имате преди, че той може да бъде използван само за верификация, не може да бъде използван за като по филмите, нали, да ви го взема от личната карта и да отида да отворя нещо с този пръстов отпечатък, защото не работи така системата. Що се книжка, тези документи всичките, международен паспорт, лична карта, шофьорска книжка, съм ги виждал публикувани във Facebook на много хора. И много интересен казус е това нещо, защото съвсем наскоро, при две седмици ми се наложи да правя да оставя груб коментар във Facebook на едно момче, което беше публикувало визата към щатите. Да, разбирам, че човек е изключително горд, че е получил виза за щатите. Но това да песнеш визата и да си мислиш, че като си задраскал няколко реда, но си оставя долната част на буквите или с неговия случай цифричките, тук е така, само една лентичка долу се виждаше, аз му възпроизведох номера, който пишеше там. Неговото ЕГН и номера на паспорта му ги възпроизведе, така че той му се наложи втори път да си пуска снимката, че даже и трети път, защото не мислят хората. Има неща, които са изключително важни в тези документи и като изключим името ви и снимката ви, други неща, ако изобщо не пускате, не? Изобщо не трябва да се виждат. Аз и тези неща не бих пуснал, тъй като така иначе вече ги има във Facebook, снимката ви и името ви, да кажем, че тези са окей. Всичко останало, което пише като цифри и букви в това нещо и най-вече в долната част на паспорта, там където има 2-3 ленти с информация, абсолютно забранено е да има какъвто и да е visible pixel от оригиналните документи. Това е ужас, защото има лесен начин, те са с напълно стандартен шрифт, който се използва навсякъде, съответно изключително лесен компютър може да разпознае какво пише там, дори да има само по един пиксел отдолу. Не се вижда. Достатъчно. Така, да. Защото той ще експарне след някакво време, обаче това е информация, по която ти можеш да потърсиш този документ. По принцип, когато отидеш някъде да работиш, винаги си даваш документите. Това няма държава, в която няма да ти поискат документите. Нямаш гаранция. Ти сама решаваш, че ще работиш за тази фирма. Това си е твой проблем, твое решение. Значи там има и едни шрифтове, такива тях закрити? Не. Защото те съдържат и името, и егенето, и всичко. Най-удобно. Най-удобно на картата. Всяка лична карта. Освен това, работодателите у нас и в Европа имат задължение, имат задължение да пазят тези данни, но Европейската комисия не случайно забрани на американски фирми да ползват данни на европейски граждани. Точно по тази причина. Тях няма такива регуласи. Трябва. Взимате си личната карта, връщате отзад. Гледате донтите. Там има едни по-голям, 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 по-голям чертички. И
Това е нещо, което идентифицира този документ. Всичко останало, което виждате, е за вас. Един компютър от ваше ни казва точно това нещо. И когато вие ще показвате лична карта, я показвате така. Където почти нищо не се чета. В случай аз да показвам само по-голямо, заради са. И когато искате да покажете някаква информация, вие трябва да си пазите личната карта по точно определен начин, така че да не се вижда това, което правите. Защото е удобно, когато отидете в общината, може да погледнете бабичка, дядо или някой млад човек, който в момента преписва информацията от личната си карта. Къде я преписва? И на едно бюрце там, на някъде, нещо супер видимо, остава се личната карта е така и си преписва данните. Се това обръща и продължава да преписва. Това е един много интересен казус, при който вие можете да направите цък-цък, имате вече копия на личната му карта. Да ви казвам, че съм направил проучване и знам как мога да си издам легално лична карта на друг човек, на мое. И не само в България. Но да се върнем на това тук. ЕГН-то. Много хора смятат, че ЕГН-то е изключително сигурна цифра, която по принцип даваме само на в училище, на предоктор и така нататък. И най-вече на последните 4 цифри от там са напълно невъзможно за разпознаване. Всички хора, които твърдят това нещо, просто не са чели закона за ЕГН-то и не знаят, че там има много прост алгоритъм за генериране на последните 4 цифри. И сега аз познавам кога ви е рождения ден, знам по-голямата част от ЕГН-то ви, оставате и тия 4 цифри. След това, ако знам от кой град сте, или най-малкото коя област, не, града точно даже не ми трябва ми областта, и знам вашия пол, на мен ми трябва 12 опита, даже по-малко мисля, че бях направил на 8 опита, за да изкарам валидно ЕГН. След което, единственото нещо, което трябва да направя, е да докажа, че това ЕГН е вашето ЕГН, което много convenient за нас са го направили, примерно за да може да си проверите дали имате здравни осигуровки, си пускате ЕГН-то на едно сайтче и то ви казва първите две имена на човека и повтаря ЕГН-то. Тоест, това е валидно ЕГН и това са вашите първи две имена, вече знам, че това е вашето ЕГН. Но там нататък, каквото искате да ми говорите за ЕГН-то, няма никакво значение. Не, който има фирма, много добре знае къде му се публикуват в търговския регистър, направил копия на личната карта. Да, и който не се е сетил, по принцип не е задал на търговския регистър, може да отидете да им кажете, заличете ми личните данни от тези документи и личната карта. Съответно, те си ги пазят, не им да си ги имат, но публично не показват ЕГН, expired date, тези неща, не ви показват ЕГН-та в договорите, които са учредителните и така нататък. Съответно, това са важни неща, които вие трябва да направите. Всеки един, който има фирма или дори да нямате вие фирма, говорете с собственика на фирмата и го питайте, бе, ти в търговския регистър хора ли си да се заличаваш данните? Защото знаеш, че там всичко ти го има е така публикувано. Единственото нещо, което ви трябва е вие да се авторизирате с електронен подпис, за да може да проверите тази информация дали е валидна и да я вземете. Обаче всеки, който има електронен подпис, има достъп до тази информация. И аз мога просто да отида и да кажа на Асан, айде отиди си направи електронен подпис, дам пари. Сега дай ми твоя електронен подпис, кажи ми каква е паролата за подписа. Окей, тръгвай си. И аз с неговия електронен подпис от някакво място, където има свободен Wi-Fi, мога директно да си аксесна от негово име всички тия данни. И после кого ще търсят, мислите? Мен или Хасан? Сигурността на доста често се свежда до ето е тази много красива картинка. Човекът се спи отзаде, пари вие се бъдете какво си искате. Той си е направил така, че да си мислите, че той е жив. Реално в много случаи сигурността се свежда до една карта за достъп до вашия офис. И пак заради мрежна сигурност съм си направил някакви тестове. RFID картите, но трябва да знаете, че са изключително лесни за достъпване. Те работят на стандартни чистоти и можете много лесно да си намерите четец за тях. Съответно, аз имам такова устройство, даже две вкъщи. И какво правите? Отивате на обяд. Най-стандартното нещо, което правят хората, които работят в офис, отиват на обяд. Отиват на обяд, обаче тук им висят едни връзки, на които има едни карти. Не знам дали забелязвате, но при мен няма нито една карта, която видите, и в работния ми ден няма да ми видите картата по принцип. Това е защото тя трябва да бъде защитена. За да не може някой да ми влезе в офиса, той с моята карта ще има достъп буквално до навсякъде. За да не се случи това нещо, аз си пазя картата, така както си пазя ключовете, така както си пазя личната карта, така както си пазя и картите за банкирането. Така, съответно, отиваш на обяд и единственото нещо, което трябва да направиш е следното. Да, да.
5 минути по-късно вече имате 20-30 карти. И по тази нататък може да влезете на доста места. Не? Да кажем, от тия 20-30 карти ще имате 4 или 5 фирми, които може да влезете. Специално София бизнес парка, тъй като там са големи фирми и никой не познава. Изключително лесно да влезеш вътре в офиса и да се представиш за който си искаш. На новото момче да фери кой си екип, няма значение дали изобщо има такъв екип и да питаш къде е кухнята. Съответно, изключително лесно се влиза с тези карти, тъй като те не са криптосигурни, а те представляват просто едно ID, едни 8-10 цифри, една след друга на цифрички. И вие ги прочитате. И ги прочитате по същия начин, така както е PayPass. Просто изпращате им електронен сигнал и те връщат наобратно една цифричка. Супер! Няма тип протокол за тези неща. Има криптосигурни NFC карти, които се използват наистина на места, примерно да кажем CIA със сигурност ползват такива. Има такива, които имат в себе си процесор, който има операционна система, който има много неща вътре и той се авторизира тип както е смарт картата. По абсолютно същия начин, но wireless. Има го това нещо, но една такава карта ти струва примерно $100, 100-150. Аз почти не познавам такива работодатели, които биха вложили толкова пари за една карта, за един от своите служители. Особено когато говорим не за работодатели над 100 човека. Много рядко се случва да има такова нещо и повечето пъти дори примерно познавам фирми, които аутсорсват и работят примерно за Deutsche Bank и някакви други такива финансови институции. И Deutsche Bank идва и казва, добре, тия хора, тримата вече работят по нашия проект, трябва ги затворите в една стая, тя не трябва да има прозорци, тя трябва да има една врата, тази врата трябва да бъде с чип карта. Обаче, това, което не ви казвате, че когато момчетата и момичетата от тази стая излизат, един ще отвори вратата и ще излязат всичките. Когато влизат, един ще отвори вратата и ще излязат всичките. Когато влизат след обяд, обаче нещо ще се заговори, някой друг колега също ще влезе в стаята. Другото, което не ви казвате, какви карти да използвате за достъп, съответно всички използват сградната инсталация. Сградната инсталация, от друга страна, пък не е под контрол на самата фирма, а е под контрол на фирмата, която им дава под наем офис. Тоест, външен контрактор, който няма нищо общо с вас и вие се надявате, не, че там няма да има някой, който да им прецака системата. Ако вашата сигурност е голямо значение, вие ще си имате собствена система за карти. Ако смятате, че това не е чак такъв голям проблем, ми тогава ще имате централната система и там, който има достъп и те както си пазят паролите, като например паролата за картовата система е залепена отстрани на сървъра на едно лище, за да не я забравят, защото са трима човека и да не вземе някой да се обърка. Фактът е, че в такъв свят живеем, не? Вие си мислите, че сме сигурни, а реално няма никаква сигурност в тази насока. Картите ви, както казах, са на изключително видими места, дори да не са в много видими места, обикновено са я в джоб, я в чанчето. И ако имаш достатъчно добър предавател, доста бързо можеш да събереш доста карти. Устройствата за четене на такива карти са изключително ефтини. Говорим си тук за 10-15 долара, си го поръчваш от Китай, идва след 2 седмици и вече си готов. Отиваш само, разхождаш се наляво надясно и си взел картата. Устройствата за препрограмиране или за имперсониране на карти са малко по-скъпи, по порядъка на $100. Съответно, вземате си някое устройство за $85 и вече имате достъп до всяко едно място, чиято карта сте събрали. От тази нататък просто трябва да си измислите историята. И за което ви интересува, прочетете в интернет Social Engineering. Това е една тема, която водим на края на мрежова сигурност, и как да влезеш, как да работиш хората. Така, аз много обичам така разхвърлената публична информация, както забелязвате, карти, някакви неща в кофта, това е публична информация, що не изхвърлям, вече не е тяхно. Това е също много важен фактор, аз нищо не съм направил. В букука ли е? Букука е. Не ми пука. Това си е техен проблем, че букука може да бъде честим. Така, сега ще имам нататък за вашия телефон. Телефон е нещо, което всеки един от нас ползва вече ежедневно. И освен ако не ползвате Nokia с фенерче, трябва да сте наясно, че смартфоните са много лошо нещо и бича на нашето общество да е цивик. Защо? Защото повечето хора ползват телефоните си без никакъв пин, без никаква парола. Обаче хората не се замислят, че на този телефон те са логнити в Facebook, в Gmail, в Hangouts, в всякакви други неща. И аз съм си направил експеримент в нашата фирма с мои колеги. Отивам на среща с една колежка и казва, тя ме вика. Тя ме вика на среща, шефката на маркетинга. След което аз отивам на нейното бюро. Не, няма, отишъл до туалетната. Обаче компютърът е изцяло отключен. И от нейно име пише на шефа на администраторите, искаш ли да ми смениш паролата за почта?
Познайте дали не аз. Та, идеята каква е? Телефонът ви е абсолютно същото нещо като отключения компютър. Той е постоянно отключен и вие го давате на доста хора. В моят случай, примерно, аз си давам телефона на детето ми. Това означава, че това дете има достъп до всички данни на фирмата ми, защото аз съм логнат в почтата. Телефонът ви също записва част от тази информация локално на неговото си сторидж устройство. Дали ще имате външна карта или директно в паметта на телефона, няма никакво значение. Но той записва локално тази информация. Дори вие да сте си сложили пин на телефона, това не означава, че просто аз като го изключа и като го включа отново, обаче му взема само паметта. Телефонът не ме интересува. Ако взема само паметта, представете си, вързваш го на USB-то към компютъра, аз ще имам достъп до вашите данни на вашия телефон. Това, което вие би трябвало да направите, вашия телефон по принцип да има изключено USB, което е изключително трудно да направите с iPhone и Android, без да ги кракнете, не, да ги рутнете. Второто важно нещо е вашите данни като информация, която вие записвате на този телефон, да бъдат криптирани. И Android и iPhone имат такава поддръжка вътре в настройките. Вие може да си криптирате всички данни на телефона и на външната карта, която сте си сложили. Задължително го правите, защото иначе, какво се оказва, ако представете си сложите всичките SMS-и да ви се задържат на външната карта, която не е криптирана, единственото нещо, което ми трябва да ви прочита всички стари SMS-и, да ви взема SD картата, да се сложа на моя телефон, да ми трябва някакво сложно устройство. Същият някакъв телефон да чете SD картата или на SD карта и да на компютъра и ще прочита всичките ви SMS. Ако ви сложа на телефона, дори ще бъде толкова удобно, че да му кажа на SMS на апликейшена, ето тук са ми SMS-те, прочита ги. И ще бъде в същия интерфейс таш. Толкова просто е. Ако ви е криптирана картата от друга страна, следващия път, за да може да прочетете тия файлове, тя ще трябва да бъде декриптирана, ще ви трябва парола да въведете. И това е изключително важно. Когато говорим за телефони, най-често нещо, което се случва с телефоните, е да бъдат откраднати или загубени. Две неща помагат в тая насока и Android и iPhone имат поддръжка за Remote Wipe и Lock. Remote Wipe означава да можете отдалечено от сайта, примерно на Google или на Apple, да си изтриете телефона. Тоест, притеснява ви, че има някакви данни там, изгубили сте си телефона, отивате цак и изтривате данните, всичките данни на телефона. Друг вариант е да го заключите само и да той да ви върне информация къде се намира телефона в момента, което също е много удобно и двете, и Apple и Google имат функционалност за това нещо, което много ви улеснява в намирането на телефона, ако го включат някога. Така, никога не използвайте жестове. Много телефони вече ви дават възможност да отключвате и заключвате телефона с жестове горе. Примерно е така ще направя, то отгоре ще види ръката ми, че се махне няколко пъти и ще се заключи или ще се отключи. Пълната глупост е това е изключително лесно да бъде повторено по простата причина, че за жестовете трябва да имате предвид, че вие никога не направите един същ жест по един същ начин, съответно компютъра това, което прави, да направи примерно 50-100 семпъла на това нещо, съответно все едно имате 50-100 кода, с които може да се отвори и някой само отгоре да види какво правите, ще направи същото нещо. Имате и другото нещо с геометрични фигури, не много често се случва, някой да трябва да нарисува триъгълниче, правоъгълник, Z, еди какво си. Тези пък са изключително лесни за хората, особено хората, които имат фотографска памет, много лесно виждат на какво сте на вие сте направили и трябва да го повторят. И ако си мислите, че това е много голям зор, дайте един телефон с такъв начин на заключване на дете. И тук говорим една-две години, не до 3 години дете. И просто няколко пъти го отключете пред него. Не ви давам повече от 15 минути. Да се отключи този телефон. Просто децата много бързо ги виждат тия неща. Ще разберете защо това е безмислен начин на заключване на телефона. Следващото нещо, което много хора решават да използват е пръстовите отпечатъци. Пръстовите отпечатъци работят по същия начин, тъй като не всеки път си слагате пръста по един същ начин, се взимат няколко определени точки и се правят няколко вариации на това нещо, което вие получавате като пръстов отпечатък. Интересният казус в това нещо е колко лесно е да вземеш пръстов отпечатък на чуж човек и да този пръстов отпечатък да го репродуцираш. Значи трябва ви капачка от безалкохолно, трябва ви чаша или нещо, на което си оставил човека пръстовия отпечатък и ви трябва малко канаколит, секундно лепило. Взимате лепилото, слагате го вътре в капачката, залепете капачката на мястото, където човека си оставил отпечатъка.
само парите от лепилото се облепят около резките, където вие сте оставили мазнина от пръстовия си отпечатък. След това единственото нещо е това нещо да го заснемете с фотоапарат, с фото витория и да го разпечатате на принтер, да си изрежете това нещо, да разпечатате го на прозрачно фолио и взимате една, взимате и си го залепете обратно на палеца или на който е пръста, който ви трябва и така имате 100% от този отпечатък и второто важно нещо е дефитвате и тези частици за пръстови отпечатъци, които изискват човека да е там. Очевидно температурата на вашия палец ще бъде там. Разбирате ли? Тоест, пръстовите отпечатъци са безумно прости, има видеа в YouTube, колкото искате за как се снимат пръстов отпечатък и как той се репродуцира. И, примерно, аз съм човек, който много му се потят ръцете, аз оставам пръстови отпечатъци навсякъде. И някой сега ще вземе това на микрофон, ще има всичките ми пръстови отпечатъци. Разбирате ли? Където и да седнеш, освен ако не ходите постоянно с ръкавици, вие оставяте пръстови отпечатъци навсякъде. В колата, в офиса, в къщи. Където и да отидете. Аз не познавам човек, който ходи постоянно с ръкавици. Съответно, тези пръстови отпечатъци са пълна загуба на време. Абсолютно. И за телефоните не важи, но очите също са толкова прости, защото реално да си сложиш една леща не е толкова трудно. А да създадеш такава леща също не е чак толкова трудно вече. И да кажем, преди 5 години беше много трудно, ама сега аз мога да отидам да си поръчам на даден сайт, искам ето е така да ми изглежда риса и те да ми направят леща, която да е точно едно към едно към това, което аз съм им пратил, да е леща, която да пасва на моето око. И това е сервис, за който може да си платите. Никой няма да ви попита да имате нужда от авторизация. Може да сте снимали, да искате да приличате очите ви на един кой си там, дето му имате снимката. И това е. И го правят доста точно. Така. Трябва да внимавате много с какъв софтуер си инсталирате на телефона, защото както видяхме с банковите карти, ако си инсталирате някакъв нов готин апликейшн, дето просто от някакъв сайт, че са ви казали инсталирай ви това нещо, може да се окаже, че в него има и допълнително софтуер, който вие няма да знаете, че работи на заден режим. И ще видим този софтуер, може да прави различни неща. Може да ви подслушва, може да ви записва SMS-те, които изпращате, може да ви използва самия телефон за майнване на биткоини и такива неща имаше. Може да ви краде информацията от Facebook, може да поства от ваше име в Facebook разни неща. Може да събира единствено и само банкова информация. Много хора казват, мобилното банкиране е много хубаво нещо. Сега ще инсталирам мобайл апа на банка Хикс на моят телефон. Обаче на същия този телефон вие сте инсталирали най-новата версия на Angry Birds, дето нямаше нужда да се плащам за нея, защото тук я намерих едно сайтче. И съответно тя много хубаво се играе тази игра, но на заден план какво правим и всеки път като отворите application Хикс за банка Хикс, директно ви записва информацията, която вие въвеждате. Ефектно. А вие по принцип като си регистрирате телефона, мобилното устройство към банката, трябва да се авторизирате примерно с токена. Обаче след това не ви иска авторизация за токена, ви иска примерно само юзер и паролата. Тоест първият път, когато сте си вързали устройството, вие сте направили авторизацията, банката знае това устройство и тази програма на това устройство е валидна и авторизирана да прави разни неща. Обаче, вече може да прави някакви неща, които оператора на този телефон не е искал да се случва. И трябва да помислите в тази насока какво точно оставяте на този телефон. Gmail. Много хора казват, голяма работа не че не са ми откраднали телефона, обаче ще се оставя телефона, който винаги ви е логнал от Gmail. И какво се получава? Да кажем, това е вашата фирма. И с имейл от вашата фирма вие сте се регистрирали, да кажем, в PayPal. Едно интересно нещо, което може да направите вече от този телефон е да изпратите на PayPal, а не забравих си паролата, ще ми ресетнеш. Тъй като това е валидният имейл за това нещо, PayPal ще направи точно това. Ще ресетнат паролата, ще изпратят един линк, вие ще напишете нова парола и вече имате достъп до PayPal на тази фирма. Да кажем, това е по-честия казус на по-малките фирми, където работят с по-малко контрагенти. Обаче, ще го обясня така. Google миналата година забравиха да си купят собствения си домейн, и един от техните служители им го купи с техния си софтуер. Ако забравите паролата си, дори да сте Google, може да се случи, ако си забравите акаунта е така отворен, дори да сте Google, може да се случи нещо такова неприятно, като целият ви бизнес да изчезне. Google.com не беше собственост на Google за 5 минути. Не мога да... По-голям пример не мога да ви дам от това нещо. Разбирате ли?
Абсолютно същия казус работи с всеки един апликейшън, който вие си инсталирате на вашия телефон, за да, който е за да достъпите нещо външно, да ви е по-лесно на вас. Всеки път, когато ви е по-лесно на вас, е по-лесно на мен да ви открадна същите данни. Имайте го те. Съответно, трябва да си сложите не PIN, а парола на телефона. И така си направите паролата, че когато я пишете, да не ви отнема 15 пъти да я пишете, защото аз ако седя зад вас, 15 пъти ще бъде напълно достатъчно да разбера каква е тая парола. Много интересно нещо, аз даже в момента си пиша application за Android, който да може да ми... Само когато съм на конференция, така, аз ходя на някакви конференции, където има 300-500 човека, където на ден ми се налага да се отключа телефона, да кажем 50 пъти. Там не искам да ми откраднат паролата за телефона, съответно искам да имам къстъм парола само за този ивент, само за тия 2-3 дена, която да е валидна само тия 2-3 дена и след това да не е валидна. И това си го пиша, за да ми е сигурно на мен, да ми е спокойно на мен, че като ходя по тия конференции, някой няма да ми гепи паролата. И то с гледане, не? Тук говорим за гледане. Второто важно нещо е, когато пишете парола, направете така, че клавиатурката ви да не ви показва всяка една буквичка, която я пишете. Не, малко е глупо, вие знаете какво натискате, ако сте ми стайпнали нещо, то просто няма да ви пусне и си въведете паролата пак. Обаче, когато ставите клавиатурата на телефона да ви показва всяка една буквичка и цифричка, аз отзади като гледам, няма нужда даже да си мисля в коя буква или цифра сте натиснали, а директно знам коя сте натиснали, защото сте изписала на екрана и съм я видял. Важно нещо за писането на PIN кодовете, по принцип аз това го пропуснах и за банковите карти важи, всеки път си покривайте ръката, с която вие набирате PIN кода. И сега ще покажа защо. Това ми е посттерминала, слагате си отгоре другата ръка и си пъхате втората вътре отдолу и си пишете кода. Четирите цифри, които вие трябва да напишете, не са чак толкова трудни за нацелване, защото вие ползвате този PIN код доста често. Съответно, всеки път си покривате ръката, защото така никой не може да ви види PIN кода. Единствените хора, които могат да ви прочитат PIN кода само базирано на тези данни, колко навътре сте си пъхнали пръста или наляво или надясно, не са чак толкова заинтересовани от вашия PIN код, защото могат да си го вземете по друг начин. Разбирате ли? Тоест, аз мога да направя анализ, базирано на това как си движите ръката, независимо че сте я покрили, кой е PIN кода ви и да го сведа до 4 възможни кода. Това е нещо, което мога да направя, само като ми гледам ръката как се движи. Да. Има ли практика, когато нестимиращи устройства да използват видео рекогнишън и запинат? Не. Просто хората, които правят са малко тъпи. Да. Много искам да ги обидя, даже повече от колкото трябва. Но да, тъпи, глупави, не мога да го направя по такъв начин, по който вие никога няма да разберете. Ама, защото са глупави, няма да споделям как, но са много глупави за това нещо и не знаят, че мога да го направят по-добре. Има по-лесен начин. Други въпроси? Добре, продължаваме нататък с защита на вашия личен компютър. Значи, тези неща, които говоря са, за да може да си успокоим до тук, чантата ни ако изчезне, там където имаше банкови карти, където имаше телефон незаключен, вече тези неща трябва да са заключени, банковите карти да са по-спокойни, да си знаете какво трябва да направите с тях. Сега обаче от тук нататък отиваме към вашия личен компютър. Всичко това ви говоря, за да ви е спокойно, когато ви се случи да ви откраднат компютъра, лаптопа, телефона или чантата, да знаете какво се случва. Така, компютъра ви, няма значение дали той е настолен, т.е. десктоп машина или лаптоп, трябва да бъде заключен. Винаги, няма значение дали приятелите са на гости или жена ви е в стаята, няма значение. Компютъра е заключен. Ако жена ви трябва да има достъп или мъжа ви, дайте им паролата, нека те си го отключват. Но всеки да ви заключва във всеки един момент от времето компютъра, за да не се случват лоши работи. Аз в офиса, моите колеги ги научавам, като особено говаците, много им се кефим, те не си заключват компютъра, отиват на туалетната, върнат се. Като се върнат, първото нещо, което виждате на голям екран, 24-инчов монитор, и едни големи гей снимки, така най-гадните, които се сещате в Google, които може да намери за една минута, им ги слагаме така на цял екран, така, и да се научат. И така,
4-5 пъти като повторите това нещо и вече на четвъртия път ми става доста досадно, обаче почват да разбират, че трябва да заключват компютъра и това работи. Не, с деца не е баш така. Не. На деца може да направите нещо друго, но пак примерно да измените паролата. И те не могат да си отключат компютъра. Нека си го заключват с тяхната си парола. За колегите това работи 100%. И ако не сте много гнусливи, няма да бъде проблем, много бързо се научават колегите. Как да заключим компютъра? BIOS-а ви има парола. BIOS-а е едно чипче, което инициализира целият ви хардър на компютъра, няма значение дали това ви е лаптоп или настроен компютър. Съответно, него като го заключите, е много по-трудно за атакуващия да може да направи нещо без да ви отвори компютъра. Но тъй като той най-вероятно ще има физически достъп до този компютър, е по-добре да направите и нататъка следващите заключвания. Задължително трябва да накарате компютъра да не бутва от външно устройство или по мрежа. Външно устройство е една USB флашка, слагате в USB-то и бутвате от нея. Или едно CD, слагате го и бутвате от нея. Какво означава това? Вие сте си сложили парола на Windows, сложили сте си парола на BIOS, обаче това, което не сте направили, е перерестарт на компютъра да сложите парола. Той не ви пита за парола. Окей, не ви пита. Не сте изключили USB бута. Аз идвам с една флашка с един Linux, слагам си я, рестартирам ви компютъра, логвам се в Linux, копирам си данните, които ми трябват от вашия хард диск, след това ви рестартирам компютъра и си тръгвам. И вие какво си мислите, ни този компютър нещо е забил, рестартира се. Не? Нищо общо, не. Разбирате, аз вече съм откраднал тия данни, защото те не са били криптирани на този хард диск. Съответно, парола, когато бутва компютъра ви, парола за BIOS за промяна на настройките, парола за самия хард диск, хард дисковете самите могат да бъдат заключени. Обаче, когато ги заключвате с паролата от BIOS за хард диска, се получава следното нещо. Аз си взимам абсолютно същия, откраднал ви хард диск. Взимам си Samsung 1 терабайт някакъв хард диск от вашия лаптоп, взимам го и отивам в магазина и казвам, искам абсолютно същата серия, абсолютно същия хард диск. Няма го в магазина, отивам в eBay, намирам го, взимам абсолютно същия хард диск. След това, което правя, махам платката, мозъка на този хард диск, махам я и слагам тая, която съм взел чисто нова. На нея няма парола, съответно всичките ви данни реално вече са достъпни за мен директно и няма нужда тук не говорим изобщо за някакъв софтуер, какване на ключове и така нататък. Тук говорим за просто взимаме една част, подменяме се с друга и това работи. Нямате повече парола на този хард диск. Обаче, като се замислите, повечето от хората, които ще откраднат лаптопа, най-вероятно ще седят да го продадат този лаптоп и просто ще видят, че хард диска не работи, защото като му сложите парола, той просто не работи. Не се инициализира. И просто ще го извадят този хард диск и ще го хвърлят. Което за вас, ако нямате изключително критични данни на този хард диск, а просто да кажем голите ви снимки, няма се притеснявате чак толкова много. Едва ли някой за вашите голи снимки ще тръгне да поръчва нов хард диск, същия модел или същата марка, за да може да ви извади данните. Зависи ли в какъв бранш сте сега. Замислете се сами за вас доколко това е рисково. Не, ако е много рисково, след като сте сложили тази парола, слагате още една парола. Тая парола е само за данните върху самия хард диск. Тоест вече това, което е записано на магнитните плочи на хард диска, тези данни могат да бъдат също криптирани. И под Windows, и под macOS, и под Linux могат да бъдат криптирани. Аз тъй като съм Linux човек, Lux и EcryptFS са двете неща, които се използвам аз. Може да криптирате абсолютно целият хард диск, може да криптирате само определени файлове, които искате. Аз лично не си криптирам целият хард диск, криптирам само с EcryptFS, това, което ме интересува. И какво ме интересува? Ме интересува всичките ми чапове, всичките ми почти, всичките ми информация за браузерите. Това нещо задължително трябва да бъде криптирано. Не искам по никакъв начин някой да разбере на какви сайтове съм бил, почтата с кого съм си говорил, тези неща трябва да са криптирани. И съответно съм криптирани с паролата на хард диска и отделно с файловата ми система. Но тук нещо не е ясно. Да, това човек може да си го направи сам, отнема до последната точка. Отнема 5-7 минути, като си стартираш компютъра да влезеш в BIOS-а и си настроиш тия неща. Значи всичките неща могат да бъдат направени на едно място в BIOS-а на вашия компютър. Доста разглеждате настройките. Добре, не знам за какъв лаптоп ми говориш, но този лаптоп, който няма на тези неща, е на над 10 години. Човек, това нещо го има в BIOS-а ти, просто не знаеш къде го намериш. Значи, Toshiba го имат, Samsung го имат, Acer го имат. Не, коя тази марка, дето го няма? Масо
Така, парола на хардиска съм съгласен, че много от лаптопите и дезиностолните машини може да няма. За това съм съгласен, но както ви казах, и тя е superficial, не е 100% сигурна, поради простата причина, че като подмениш платката с друга платка, всичко работи. Не, тук е въпрос, не, дали ще, този човек ще иска да даде сега $150-200 за нов хард диск, който буквално няма да ползва, за да му вземе само платката и да извади вашите данни. Не, тук въпросът е инсентив, доколко има нужда този човек от вашите данни. Сега, ако няма много, няма никакъв проблем, само с тази парола да се решите проблема. Другото интересно нещо е, че тия неща, ако не се поддържат в момента във вашия BIOS, можете да си потърсите от сайтовете на производителите апдейт за BIOS-а, където това нещо ще бъде алармно. Всеки един лаптоп, който по принцип е възможно да бъде използван в Enterprise среда, не за бизнес, класифициране, не за домашна употреба, би трябвало да ги има тия неща задължително. Криптирането на файловата система на данните става от операционната система, трябва да изиска допълнителен софтуер, оправете се, не знам. Както ви казах по-рано, задължително използвате отделен браузър за банкиране, но освен това препоръчвам и за примерно PayPal, ePay, eBay и така нататък, такива неща да ги правите през отделен браузър. Също, защото това са ви финансови операции, не е хубаво да ги миксирате двете неща. Следващото нещо, което е много важно, аз както ви казах помня две пароли. И с това успявам да се реша абсолютно всеки един проблем, който имам. За да може това да се случи, има едно нещо, което се нарича Password Manager, т.е. програмка, която е направена така, че тя постоянно си криптира данните на хардиска и освен, че криптира данните на хардиска, всяка една парола, която вие въвеждате, ви дава информация за къде искате да я ползвате. Което е много удобно и примерно хората, които са ползвали Password Manager на Firefox, знаят, че Password Manager-ите ви дават възможност да си копирате юзернейма или паролата, без изобщо да ги виждате. За даден сайт или за даден апликейшън, което е много удобно за вас. Вие няма нужда да ги помните. И в добрите Password Manager дори имате възможност да ви генерират силна парола. Силна парола, която вие да се запишете във вашия Password Manager, да не я помните, защото тя е толкова сложна, че буквално не може да я прочетете. И тъй като не може да я прочетете, очевидно не може да я запомните. И не е хубаво да я записваме на листче, съответно записваме в този Password Manager. Той се криптира на хардиски и на вас, когато ви трябва тази парола, той ви пита за една парола. Вашата парола за отключване на всички други пароли. И сега тази парола никъде не записвате, тази парола си я помните и с това си решавате абсолютно всички проблеми. Дори пина на алармата ми за вкъщи не го знам. До толкова много да считам на тия софтуер. Не ми трябва друго нещо. Готовото нещо на Password Manager, внимавайте много с Password Manager. Не ползвайте никога Cloud Password Manager. Няма такова нещо, което да е cloud и да е ultra secure. А вие ще искате да им дадете всичките си пароли, не? Някакси нелогично. Съответно, клауда, много данните са там, тя знаете, не, че клауда не е то блок, а не че и друг компютър. И вие разчитате, че този компютър на някой друг там се играе с него да го секюрва, което не винаги работи. Има подобен проблем. Ами не, напротив, това файл трябваше да бекъп на 5-6 места, не питаш, не, една флашка на едно CD някъде в гардероба. Да. Трябваше да го бекъпиш. И си път, когато добавиш нещо, трябва да бекъпиш на бекъп. Абсолютно. И това си е твой проблем. Винаги с криптирането го има това, юзабилитито изчезва. Ако имаш сигурна система, юзабилитито няма да е толкова приятно. Това не е готово. Това е глупо. От гледна точка на това, че ти говориш за Windows. Аз в принцип говоря за всички операционни системи. Значи глупо е ти мониторът паметта, защото аз мога така ти завъртя паметта, че никога да не разбереш, че ти чета от твоята памет. Indirectional pointers има много, които можеш да използваш в апликейшените и ти да си мислиш, че тая памет не се чете. Мога да ти напиша драйвер за серийна конзола, който да ти чете всяки части от паметта, без твоята програма да знае. А мога да го направя още по-неприятно за те. Мога да направя програмата да прочете тая памет и да ми я даде на мене. Като драйвер мога да направя доста неща. Това важи и за OS X, и за Linux, и за Windows.
А още по-неприятните неща са, че аз мога да съм много добър пич и да съм си сложил съответната програма, познай къде, BIOS-а. А имам едни приятели, деца още по-нагли и се го слагат направо в микрокода на процесора ти. Ходи да ми кажеш, че ще намериш това нещо, като се прочете от паметта. Не, това е просто рекламен трик за мен. Не, защото това по никакъв начин не ти помага. Единственото нещо, което ти помага, е ти да си умен. Примерно, моят Password Manager използва само публичен частен ключ криптография, GPG. Всичко ми е криптирано, обаче аз си го отварям, като си въвеждам паролата. След това тая парола ми излиза на конзолата и аз съм тъп. Тая парола ще остане на конзолата, защото моята конзола изглежда така. Като натисна един бутон, тя слиза надолу. Като натисна още един същия бутон и тя се прибира. И аз ще оставя така, следващия път, като натисна, ако си не може да ми прочете паролата. И аз съм тъп, тая парола ще видят хората. Ако съм умен, тая парола веднага, след като съм прочел, съм си я селектнал, съм си я сложил някъде, вече съм изтрил от терминала. Освен това обаче, тая парола в момента, как съм копирал, натиснал съм Ctrl-C, съответно тая парола ми стои в паметта и всеки един application има достъп до тая информация. Всеки един, който може да чете клипборда, което включва вашия браузър, замислете се внимателно, в който имате JavaScript, който може да прави такива неща, защото сещате, че на много сайтове десен бутон не ви работи или прави някакви магически неща, има клавишни комбинации, как ги прави с JavaScript. Съответно, може да ви вземе тази информация, за да не се случи това нещо. Веднага след като си използвате паролата, отивате и селектвате една буквичка и правите Ctrl-C върху нея. И така вече в клипборда ви има нещо друго. Ако сте примерно Linux юзър, може да имате отделен клипборд само за паролите си, не? И тогава тия пароли никога не могат да бъдат достъпени от апликейшън, които не знаят за този клипборд изобщо. Което не, сега няма да навлизам в детайли, ама възможно е просто по-гадно да се настрои. Да? Защо изобщо се вижда паролата? Защото по някой път за един същ сайт може да имаш повече пароли и не си сигурен коя искаш да използваш. За един същ акаунт също. Има такива ситуации. С различна парола правиш различни неща. Да, ти може да не си бираш самата парола, да кажеш какова сайт паролата. Да, и някой трябва да е копипейсни. Има такива, примерно има точно такива за Windows Password Manager, които им кажеш, дай ми вземи тази парола и я служи в този application и той ще е пейсни. Само че какво прави той? Той да не си мисли, че прави нещо различно. Прави Ctrl-C и само ти е в клипборда. И след това фокусира този application и прави Ctrl-V. Сега аз ако искам да крада пароли, не се сеща, че какво ще направя. Един application, който единствената му работа ще бъде нон-стоп на 0,001 секунда да проверява клипборда и да дъмпи всичко. Мислиш, че няма го фана? Рейс-кандишените са нещо, което съществува навсякъде. Последният kernel exploit, който правихме точно в сряда тази седмица, беше свързан точно с рейс-кандишен в Linux kernel в мрежовия стек. Така че, като човек е го прави при нас, мога да ти кажа, че да, това съществува и доста лесно се репродюсва. От нея един ден да се направим експлойт ние. За поверителното сервиране, тейта нямаше, аз с това започнах. Така, тя се защитите вашата комуникация. Тук важните неща са, когато искате, това зависи особено важно е за журналисти, когато те се говорят с хора, които са техни скрити източници и никой не трябва да разбере за това. Или в други случаи, когато една фирма говори с друга фирма, примерно за да я купи и не трябва да се знае наоколо за това нещо, вие искате вашата комуникация да е задължително криптирана, така че никой по пътя да не може да я подслушва. Що никой по пътя, защото вие си мислите, че не минавате през щатите, обаче никой не може да ви гарантира, че няма да минете през щатите. Абсолютно. Този петък тя ще оправим един рутинг проблем при нас, където нашия си офис и нашия през офиса на щатите. Има такива случаи, ако аз съм атакуващия, мога наистина да ви накарам да минете през щатите. Що през щатите? Защото там хората на голямата оптика, където е между Европа и щатите, имат ни машинки, където хората попират просто пакетчетата ви от време на време. Когато решат ние там от НСА, мога да кажа, тази сега всичките, не от време на време, всичките искам да бъдат копирани. Ако някой има достъп до вашия кабел, което замислете се в България как на интернет, ами повечето на интернет минава по някакви LAN G. Съответно има едно UTP кабелче някъде отвън, където виси, което влиза във вашия офис. И сега това е изключително лесно да се подслушва, този кабел. Изключително лесно. Ама толкова е лесно, че отнема 10 минути да си го да срежеш кабелчето, да си наредиш всичките жички и си пуснеш едно кабелче към вас. Или още по-тарикатското е на същия този кабел, просто да си вързаш едно устройство, което е 3 на 3 на 2 см
има в себе си Linux, има wireless, има 64 гигабайта storage и може да направя абсолютно всичко, което ми трябва, да мога да подслушвам трафика и не само това, да го подменям. Така че хубаво е да имаме криптирана връзка между нас и някой друг. Това нещо най-често комуникацията ви е свързана с имейл. Ако говорим примерно за чатове като Jabber, Facebook, така нататък, там OTP се нарича нещото, one-time path се имплементира. Допълнителен плагин към вашия апликейшн, вие може да си гарантирате, че комуникацията между вас и другия ви приятел е 100% криптосигурна, ако сте си разменили по правилния начин ключовете по-рано. Така, освен за криптиране на информацията, GPG може да бъде използван и за подпис на информацията. Защо подпис? Представете си следното нещо. Вие имате фирма от 15 човека. Вашия имейл е hix@example.com и вие сте собственик на тази фирма. Идва нова секретарка във фирмата и тя няма достъп примерно до склада. Обаче човек, където има достъп до склада, се казва Петко. Petko@example.com е неговия имейл. И нашата секретарка изпраща от името на hix@example.com изпраща един имейл до petko@example.com. Петко получава това имейл, вижда, че е дошъл от техния имейл сървър, изпратен от валиден хост, който се е авторизирал от техния имейл сървър, трябва да вярва на този имейл. И в този имейл пише: "Абе, Петко, дай на Пепа тук ключ за склада ми." И го дай примерно от петъка в 6 часа. Като се тръгнат другите да не видят. Какво се случава? Пепа се чака в 6 часа и се получава ключа. В същия момент човека Хикс, който е собственик на тази фирма, дори не знае, че тази комуникация се случва. И най-лошото е, че Пепа си мисли, че нищо лошо не се е случило, защото шефът го е авторизирал да направи това нещо. Какво се получава? Петко е прецакан, защото нашата нова секретарка е била достатъчно умна да му направи фишинг атака вътре в фирмата. И ако си мислите, че това не се случва, случва се. И не е никакъв проблем. За да можете тогава да верифицирате текста вътре, нашия човек Хикс има GPG подпис и с GPG подписа може да верифайне дали това е същия човек. Как работи цялата работа? Най-просто казано, имаме тази схема. Генерират се два ключа, публичен и частен ключ. Публичният ключ го аплодвате на едни ключ сървъри. Той е за всички да го видят. Това е важната част. И сега, когато някой иска да ви изпрати нещо, вие какво правите? Той, който иска да ви изпрати нещо криптирано, взима този файл, който иска да ви изпрати, криптирано с публичния ключ. Той е криптиран файл, може да го изпрати по имейл, по FTP и така нататък. Приемете за файл всеки един текст, всяка една поредица от байтове, без значение как те са подредени. Съответно, от другата страна, decryption процеса, получаваме си имейла, получаваме енкрипнатия файл, използваме private ключа. Само с този private ключ може да бъде отключено това нещо. И съответно получаваме нашия файл. Окей? Подписването е по подобен начин. Като идеята е, че с private ключа вие сте си подписали съответния текст. И само човека, който е подписал този текст, е можел да генерира подписа, като подписа представлява една поредица от байтове, която е уникална за съответния меседж, който вие сте изпратили. Да кажем, меседжът ми е Hello World, идва от мен, съответно там има моите имена, има Hello World, така нататък, но той има доста информация в себе си. Това, което се случва е, че вие просто взимате тази поредица от байтове, минавате през една криптофункция с вашия частен ключ, генерирате една поредица друга от байтове, тази поредица добавяте към този текст, и когато се получава, получателя от друга страна с получения ключ може да мине цялата информация и да каже: да, това е било подписано единствено само от ползвателя, не, този, който има частния ключ. Разбирате? Което е много готино. И освен това, това дава възможност да гарантирате, че съобщението не е било променено по пътя, по който е минал. Което е също много добро, защото дори да е подписано, ако някой успява да го подмени, не, по някакъв начин да го промени, вече нещата ще изглежда доста по-различно. Някакви въпроси? От гледна точка на паролите, това не трябва да го правите. Една и съща парола навсякъде. Не, това е най-честия проблем. Когато използвате някакви сайтчета, за първ път се регистрирате, искате да скупите едни слушалки, обаче за първ път това е на този сайт, еди какво си, отивате в Password Manager, молите го за една парола.
Ако не може да се сетите за парола, отивате на два таба наляво или надясно, избирате едно изречение от минимум така 30-40 символа и го слагате за парола. И ще го записвате в Password Manager. Всичко, което е над 20-30 символа, може да се смята за силна парола. Примерно в една фирма имахме една секретарка, където паролата ѝ беше да не забравя да сложа парола. Това цялото нещо с интервалите. Което е доста дълга парола, реално. И аз за първ път, като я питах, извинявай, че те питам, ама каква е тази дългата парола? Аз супер много се шашнах секретарка как ще измисли толкова дълга парола. Обаче, тя като ми каза и се почувствах леко тъп. Защото тя е толкова проста и толкова силна. Тази парола, реално на него време, говорим си тук за 2000-та година, не е възможно да се счупи. Толкова е дълга, че няма начин лесно да я счупиш. И това и решава проблема. Всеки път, когато решите да ползвате нещо ново, искате примерно само на бързичко да дадете достъп до, до този ресурс на някакви приятели, просто им дайте някакво хубаво словосъчетание, дълго, някакви изречения, което може да запомните и вие и те. И това ще е окей, няма нужда да правите супер силна парола. Супер силната парола се ползвате и в Password Manager, си я сейвате и така нататък. Когато искате просто да генерирате една парола, примерно аз като трябва да дам достъп на някои приятели да ми видят как съм си направил парното вкъщи през интернет. И сложни пароли трудно се предават. Те могат да бъдат подслушани в интернет. Много трябва преди това да имам някаква сигурна комуникация с тия хора. Мога да измисля някаква проста парола, да им я дам като част от друг меседж, в който да напиша, че това е парола. И малко нататък да им кажа, ой, на тези да ти го пратих, това беше паролата. Е така, аз мисля с това да приключвам някакви въпроси. Това с комбинаторията работи на някои хора, но повечето обаче не работи. Имам тези, че аз не мога да направя тази асоциация. Има хора, които са много добри на асоциации и така запомнят пароли. Не е прямо знание такъв човек. Обаче аз не мога да го направя, затова Password Manager, чето не. Хората са лоши в запомнянето на някакви неща, обаче са изключително добри в забравянето. Ще напия една вечер, на следващата сутрин изобщо няма да знаем, че сме правили пароли. Абсолютно. Няма значение какви асоциации можеш да направиш. После ще има доста да се мъчиш тази парола да извадиш и ще търсиш разни хора. Ако забравите някои от паролите, да, това е един интересен казус. Ако забравите някои от паролите и не сте записали в Password Manager, тъй като вече сте стигнали до горе-долу сигурна среда, отидете и си купете новия компютър и си му инсталирайте бекъпа последния, който сте направили. Това е моето предложение. Други въпроси? Тогава да направим малко пауза, преди да минем, ще се кръкнем паузата, че напреднахме времето към последната част, която